Македония е българска. Живее България. Тук е българска земя и ще го духате. Да не провоцирате. Е, не я провокираме, я си бием първо на стадион. Стадиона. Ние сме победители навсякъде. Дали на стадиона, дали отвънка, сме победители. Срещата беше съпроводена от сблъсъци и инциденти. Да, български привърженици на Левски, които пътуваха за матча, бяха нападнати, бяха бити. Единият от сънародниците ни е бил прободен с нож и беше приет в болница вчера с опасност за живота. Спира до нас полицейска кола, която ни я питаме. Ние надясно ли сме? Те казват, давай надясно, само тръгвайте. Минахме надясно. Се оказа, че вслед се разбраха, че минаваме през... не където трябва. Ние слезахме за секунда от автомобил, там започнаха да ни удрят с всякакви предмети. Мен удариха с кол тук в лицето, то се вижда, че имам... Тук на стадиона преди мача също имаше сблъсъци. 19 привърженици на Левски са задържани. Уръжени в апартем!